С нетърпение дочакахме DHL да докарат това палаво бебче, защото в България го няма, не можехме да го намерим никъде тук. Новия геймърски монитор на Asus. Само една буква разлика, а ужасно много фичери. Отваряме го и продължаваме да обясняваме. И що неща има вътре? Ела да видиш. Има несесърче с бързнарски принадлежности. Ще се спрем на него после. Стойки, чудеса. Тази стойка става за убиване. Тази не толкова. Това е бумеранг. Да не се изложим пред камерата. Така. Това не е... О, това е весамалата. Колко човека са необходими да се асемблира стойката? Един оператор и двама-трима да ни помагат. Добре. Като една кретинка с байван, нали? Един копа и всички около него гледат и люпат сенки. Вуаля. Аз си ходим. А то за игри става ли то? Става, бе. А за чалга? Не, за чалга са друга. Една друга майка да няма казвам. Снарските принадлежности на Asus, да видим какво има вътре. Готино сетренце. Давай тук. Захранваш кабел. Кръпичка за почистване. HDMI кабел. Това, като го гледаме, DisplayPort кабел. USB-C и голямото USB A 3.0. И готино сетренце, тук браснарско, aftershave-че, самобрасначка, всички екстри може да си сложите и да си го слагате в кериончето, като пътувате low cost. Айде да палиме! И се бръснете на монитора. Не, нашия отзад май повече, май по-глънци. Не знам, но тук на камерата изглежда много яко. Да. Докато чакаме заради Windows-а, сме забравили най-важната част. Най-важната част. Друго си. Друго си. Една от готините екстри на монитора. Ела насам. 4K 240. 4K 240 и мазно. И някъде от тук гейминг. Оп! Изведнъж стана един гаден, ефтин монитор, който е с само Full HD. Опа! 480 Hz. Мазно телефона, не мога да го покажа. Скоро ще ви споделим и първите впечатления, ще имаме ден и половина с него.